Някои готвят за 3 минути, други за 30. Ние ще готвим 3 дни и без рукола. Днешната рецепта е за сьомга, която е, всъщност не знам как се казва на български, но на руски се казва малосолна. Тоест ще приготвим сьомгата. Днес ще оформим, ще извадим костите и ще я мариноваме. А утре ще добавим някои подправки, а на третия ден ще можем да направим някои неща с тази сьомга. Тя ще бъде накрая напълно сготвена, без да печеме, без да варим или каквото и да било друго. За днешната рецепта ще са ни нужни сол, захар и сьомга. Първо трябва да смесим солта и захарта, които в нашия случай са по 3 супени лъжици. Това не е някаква професионална рецепта. Рецептата е от моя приятелка от Русия, така че правиме така, както тя ми разказва, че се прави. Това парче сьомга е без кожа, измито и подсушено предварително. И сега искам да го направя, т.е. да изрежа тънката част, за да мога, когато го мариноваме в солта и захарта, парчето, което мариноваме, да е сравнително равно. После ще го подрежа от всички страни. След което трябва да му извадя костите, които са останали вътре. Като прекарате ето така ръка, те сами се излизат. Това не е много приятна работа, но пък не е много трудна. Проверяваме с пръст дали са останали още кости. И ако сме готови, поръсваме малка част от солта и захарта в на дъното на тавата. Така. Аз винаги се старая парчето ми с риба да е равно на тавичката, в която го слагам. Защото ще видите, че утре цялата тава ще бъде покрита ще бъде във вода. Тоест, солта и захарта ще се извадили от сьомгата всичките сокове. Завиваме сьомгата с фолио. Ако имаме възможност, слагаме една по-тежка тавичка отгоре, така че да я притисне хубаво, за да я изравниме. И я поставяме в хладилника за срок от 24 часа. Така изглежда рибата 24 часа след като сме я сложили в хладилника. Както виждате, цялата захар и сол са се превърнали в вода. И тази риба, може да погледнете крайчетата, е на практика напълно приготвена. Изваждаме от съда, измиваме я с студена вода, съвсем леко, колкото да махнем, ако съвсем случайно останало нещо от солта отгоре. След което с домакинска хартия започваме да попиваме филето. Половината филе ще го валям в копър, а другата половина ще го оставя такова каквото е. Ще направя на практика в средата разреза, ето по този начин, за да се получи като купче. Другата част от рибата ще оставя без допълнително вкусяване. Колкото по-равно го изрежете, толкова по-красиво ще бъде на другия ден, когато го приготвяте. Тези парчета от риба, които няма да бъдат овкусявани допълнително, трябва само да бъдат завити в фолио за свежо съхранение. А тази част от рибката ще я поръся обилно с копър. Ще овалям колкото ми е възможно в копъра. И повтаряме процедурата със свежото фолио, за да приберем всичко в хладилника. За днес нямаме повече работа с рибата. Опаковали сме я, тя трябва да престои още няколко часа в хладилника, за да стане съвършено вкусна. За утре съм ви приготвила много интересни начини, по които можем да я поднесем. За вас мина само една секунда, но за мен един цял ден, в който се опитвах да опазя рибата от семейството, което много искаше да изконсумира. Междувременно успях да приготвя едно роло, за което искам да ви разкажа и да ви покажа как изглежда сега. Яйцата се разделят жълтъци на бълтъци, бълтъците се разбиват на сняг. Жълтъците, спанака, другите компоненти се разбиват на каша, след което внимателно се добавят бълтъците, за да се получи пухкава смес. Тази смес се разтила върху хартия за печене в по-широка, голяма и равна тава и я поставяме в фурната. Пече се 7-8 минути, не повече, след което се вади и чака се да изстине. Маха се самата хартия за печене
и кората е готова за завиване на всякаква плънка. Пълна рецепта за това руло може да намерите отдолу в коментарите на това видео. След като преседя около 3 часа в хладилника, рулото изглежда ето по този начин. Всичко, което приготвяме днес, е уникално вкусно заради изключително тънкият и фин вкус, който получава сьомгата, приготвена по начина, по който ви показах преди 2 дни. Изглежда прекрасно, надявам се и да е много вкусно. Второто предястие, което искам да ви покажа с сьомга, замества стандартната филийка с масло и сьомга върху нея и се прави от лаваш, сьомга, краставица и млечен сос. Ще нарежа на дълги ивици. Ето така. И също така ми трябват ивици краставица. Може да използвате всяка белачка за плодове и зеленчуци. Може да използвате ренде, ако така ви е по-удобно. За млечния пастет, който ще бъде вътре в рулото, ми е нужна извара, сметана, лимонов сок, една супена лъжица водка, това е съвсем сериозно, малко сол, малко черен пипер. Разбъркваме добре тази смес. Вземаме едно парче стреч фолио, което е малко по-голямо от кората, която ще завиваме. Поставяме кората върху него и намазваме обилно с пастета, който направихме току-що. След което нареждаме ивиците краставица една до друга. И накрая поставяме парче от, както вече уточнихме, щедро нарязаната сьомга. Голямо парче, максимално голямо. Най-добре е да не мажете кората съвсем до края, защото ще се получи това, което се получава, т.е. ще почне плънката да излиза. Но тъй като това почти се случва почти винаги, това не бива да ви притеснява. Това е готовото руло, което е добре да престои в хладилник в продължение на поне 2 часа. Така изглежда рулото, което направихме от лаваш, след като е преседяло 2 часа в хладилника. Обикновено го режа на по-големи парчета, защото самите рула не са толкова големи, както спаначините. Това е нашето второ приложение на слабо соляната сьомга. Изглежда много красиво, надявам се и да е много вкусно. Стигнахме до последната рецепта, която ще изпълним с сьомгата, която предварително успяхме да мариноваме с свежи подправки. В тази рецепта съм избрала да направя канапе с сьомга, като за канапето съм приготвила предварително олади. Оладиите представляват палачинки, които са направени по начина, по който се правят палачинки, с тази разлика, че бълтъците се бият отделно и се добавят към основната смес, в резултат на което се получава този пухкав ефект. След като си нарежем парчетата сьомга, използваме млечен пастет. Този път за него съм използвала сирене Филаделфия, сметана, малко извара и една половин по-скоро чайна лъжичка смачкан чесън. Всичко това съм объркала с сол, традиционната лъжица водка, също така малко лимонов сок и пипер. И за сглобяването на нашите олади с сьомга, също така са ни необходими подпъдъчни яйца, които са просто сварени, посипани с червен пипер и малки парченца лимон. Вземаме един блин, слагаме щедро количество от млечния пастет, за който ви разказах, парче от сьомгата, върху което слагаме едно много малко парченце лимон и добавяме също така и едно подпъдъче яйце. Това са нашите съвършени хапки. Това е последното предястие, което приготвих днес с нашата 3-дневно приготвена сьомга. Надявам се да ви хареса. Надявам се всички наши видеа да ви харесват, да се подписвате, да слагате палци горе, за да можем да продължим
и да ви показваме какво всъщност готвим вкъщи и с какво си пием водката. На здраве!